Дами и господа, здравейте и добре дошли в този нов епизод. Днес се намирам тук в Hypixel и видях, че има нова мини игра. По-точно не нова, по-скоро апдейтната. Точно така говоря за новия Mega Walls. Да, преди това беше може би една от любимите мини игри в Minecraft. Тя беше толкова по-различна, толкова по-предизвикателна и може да се играе компетитив, особено в този сервер. Имаше доста интересни неща и когато видях, че тази игра е апдейтната, исках да я изпробвам. И сега ще направим именно това. Видях, че тук има разни работи. Какъв си ти? Що продаваш ти? Ясно, този продава някакви класове. Има нови класове, интересно. Да, преди имаш само няколко класа и два от които бяха за тежките виповици, тежките випиловици и какво ли още не. Тук виждаме, че има някакви митик класове, някакви хиро класове. Това е Challenge Mode. Интересно. Добре, тук има разни работи, които аз все още не съм сигурен какво правят, но изглежда интересно, изглежда, че се постарали много за самата игрица. И сега, нека влизаме директно в игра и да видим за какво става въпрос. Тук има и два различни гейм мода. Normal и Face Off. Сега искам да изпробвам Face Off. Окей, дами и господа, вече съм видим в самото лоби и нека разгледаме набързо самите класове. Какво представляват те? Имаме Арканист, който е файтър и приоритета му е да вкарва димейдж, тежък димейдж на течките от трепки, да ги преплесва тежко с димейдж. Имаме Deadward, който е ръшър и файтър, който също преплесква, изглежда. Те са по-скоро ръч класовете. Blaze, който е range. Blaze ми изглежда интересен клас. Имаме Голем, имаме Пигмен, всякакви такива работи и хубавото е, че за всеки един от тези китве... Мамка му... О, супер! Аз съм картица! Дами и господа, аз съм картица, която в момента тежко ще преплесва всичко живо и нека видим какво прави картицата. Имаме Молман Пикакс, която да видим какво прави. Чупи. Добре, интересно. Имаме Молман... Какво? Секунда. Your dick skill is ready. Оле майко, фръкне. What? Това беше интересно. Добре, изглежда, че този клас е интересен. Това имам предвид. Когато Hypixel решат да правят някакъв апдейт на някоя игра, те не правят просто апдейт, те променят изцяло самата игра. И често пъти я променят за добро. Това в момента е една наистина прекрасна мини игра. Поне това са ми първите впечатления и тук предполагам се намира на нашето уидериньо. Нека първо да се запознаем с обстановката, с нашия мап, с всичко. Това е нашия Red Wither и това е интересно. Намерих си железо, намерих си бакър, идвам да те изкопам, тежък бакър. Добре, в момента имам още един дик скил и искам да се опитам да направя нещо. Нека се намерим място, където имам много желязо. Тук имам много желязо. Холи моли! Изкъртих тавана. Тежко изкъртих таваня. И взех цялото желязо, което е супер. Това нещо спестява толкова много време. Но проблема на моят кит е, че той не е чак толкова атаки. Здравей, чест. Появяваш се от нищото. Ще взема нещата, които ти предлагаш. Стейк, Молман стейк, окей, това е нещо от мене. Явно аз съм карибал, ям части от други картици и имам 29 желязо. Холи моли, скоро ще трябва да излизам горе, за да го изпека, да го препека хубаво и после да ходя да приплесквам разни човеци. Ето просто е така, може да натиснете десен бутон и имате цялото желязо на света плюс колец. Имаме 14 колец, който би трябвало да е предостатъчен, но аз за всеки случай искам да се запася, защото... Няма да идваш крадеш. Защо ще бъдеш тежко преплеснат от този картица. От този господин картица. Да, имаме още 7 минути за приготовление, което е супер. Имаме предостатъчно време, за да се напомпаме, да станем яки, тежки, железни батки.
И може би дори диамантен. Не знам дали в тази игра има диаманти. Ако някой от вас играе тази игра от повече време, може да каже в коментарите, така да сподели. Да сподели. Майко ми, от тези пещери са огромни, тук със сигурност има диаманти. И това е какво? Iron Block. Това го помня. Това всъщност не го помня, това по-скоро ми е познато от другите мапове, които съм играл преди. И изглежда, че не може да чупим нищо. Преди когато играх Mega Walls, имаше някакво много интересни мапове, които позволяваха да правим именно това, да дойдем тук в мината, да преминем в базата на противниковия отбор и ако те не са се усетили, да съберат работите, които са посредата, например там виждате диаманти и какво ли още не, може директно да влезем в тяхната база. Но сега имаме приоритет, сега имаме по-важен приоритет, а именно да блокираме това нещо с тежка дървесина, тежко задървеняване тук на нещата, за да не могат да преминат от репките от вражеския отбор в нашото поле и да стане мазалоч, да стане гадно и да загубим нашия уидър и съответно играта. И вече смятам, че може да отиваме назад. Оп, загрежих се, дамът! Трябва да намеря пътя за вкъщи, за горе. И не ми се купая нагоре много. Enter it on risk, enter it on risk. Окей, влизам на собствен риск. Има ли диаманти тук? Изглежда, че няма диаманти, но изглежда, че има доста честеринята, доста хора, които са си взели спешъл честовете, които се появяват от нищото. Да, сега. Нека да се качим най отгоре и да започнем да смелтваме нашите чаркове. Интересно, това е кит, който дава диамантени работи. Предполагам. Така като гледам, не е единствен. Този приятел там, тази приятелка с диамантените работи. Не смятам, че 8 печки ще са ми предостатъчни сега. Нека да наслагаме всички фурни и работи ето тук. И имам Ender Chest. Молман Ender Chest, какво има тук? Няма нищо. Интересно. Това е може би честа, в който може да слагаме нещата и да ги ползваме на всякъде бойното поле, примерно ако умрем. Добре, това е логаут над. Интересно ми е дали ако така продължи да стои логаут над, дали ще получа неговите чаркове, така като гледам много интересни диамантени чаркове по него. Окей, дами и господа, реших да направя тази кратка рекламна пауза, през която аз да се екипирам, да стопя всичкото желязо и имам този сет. И тук имам още един резервен сет, плюс блок of iron, който да използвам при спешни ситуации. А сега имам всички тези блокове и смятам да допренеса малко за благото на нашия отбор, като помогна за направата на тази стена с кръв по нея. Какво подявате? Някой прави интересни неща и ау! Ау! Щупих си краката! И вече паднаха стените, така че може да решкаме малко, без да сме допренесли изобщо за до направата на нашата бойна. Бойна, псевдобойна, бойна в кавички стена. Колко много врагове, колко много врагове имаме тук долу. Но знаете ли какво, аз понеже съм картица, имам тази невероятна лопата, която в момента ще бъде използвана за направата на дупка в стената на противника отбор. Като например ето тази тук, уп! И вече имаме тази грамадна дупка и тази батка, която много решила да се бие. Имаме две батки, които вече се бият. Окей, аз съм риб картица. Но поне допринесох малко за офанзивата на нашия отбор, като направих тази гигантска дупка в тяхната стена, а сега смятам да направя абсолютно същото нещо отново. И най-вероятно след това ще трябва да се смъкна долу, за да покупава още малко желязо, тъй като не предвидих, че ще ми е... Забравете какво казах. Да, това е всичко, от което имам нужда. И оп, тук някой... някой дойде да скамази тежко нашия отбор. И понеже аз съм офензив картица, събирам всичкото желязо, скрадвам го, скамазя го. Тежко скамазя цялото желязо. Изглежда, че не им се занимава много да се бият с нас, така че аз ще се промъкна ето тук тихо, тайно. Ау! Това боли! Това боли наистина много.
И ще се кача тук горе при тяхното къщи, за да направя още една дупка. И да им скамазя тежко уидъра. Сега, ела тук, гнидо смотана, ти ще умреш. Син уидър, а? Син уидър. По-скоро син мъртъв уидър. Или не точно. Да, успях да вкарам малко демидж на това нещо, този техния уидър, но недостатъчно. И сега ще трябва да направя още един сет. Така, нека да направим всичко така тук сега. А? Ендър често ми изчезна и така изведнъж. What? Това беше интересно. Това беше наистина интересно. Не знам как се случи това. Но сега е време да си направим малко брони. Тежки брони. И да отидем да нападнем уидъра отново. Тъй като това е целта на играта. Половината отбор като... Хората с моя клас да стоят тук и да бранят нашия уидър. Хората с хубави работи, мечове и работи, предполагам, трябва да нападнат. Смота на гнидо! Няма да ми нападаш и моето къщи и ти също, ти гаден скелет такъв. Време е да ги опърдашим едно хубаво стабилно. Та... Не знае какво точно прави този кит техния, т.е. скелет кит. Но знаме нощи със сигурност. Със сигурност са по-бързи от нас на моменти. Явно имат някакъв спринт ефект. Potion ли пиш, бе? Potion ли пиш, бе? Не. Няма да го позволя. Не. Прибирам се в моите къщи. На две сърца. Ау, шит. Време е да бягам. Време е да бягам, защото всичко става тежко. Тежковица просто. Чиста тежковица. И... О-о-о. О-о, това не ми харесва. Това не ми харесва изобщо. Не! Бях опърдашен малко аз. Да, тези изглежда и пуска с Diamond Drought и още от самото начало. Това е кит, който искам да изпробвам. Но преди това не да направим така. Да си направим нашите брони. Забрах да върна пръчките в Endermender честа. Което беше хубаво да се направи. Holy shit! Не. Прибираме се аз тук на вкъщи на топо. Holy moly. В смисъл, те са в нашата база. Добре, спешно трябва да се направя раути черкове. По най-бързия начин. Ми останаха само гащи. Бързо! Няма време. Трябва да си пазим уидъро. Окей. Време е да нападаме отново. Аз стоим да си пазя уидъра този път. Защото уидъра не изглежда, че е на доста малко хелт. 700 хелт от... 1000 и колко беше? Това не е никак добре. Мамка, как да стигна сега до уидъра? Някой е решил да направи смолта на стена точно е тук, където аз трябва да мина. Да. Не мисля, че това беше правилният начин да се кача, но... Поне изкопахме една дупка. Това беше една грамадна дупка и така. Разбира, че нямаме хора, които искат да нападат нашия уидър, така че спокойно може да се върнем обратно на фронта и да продължим да правим дупки в противника отбор. И там има някой син. Интересно. Айрон чаркове. Нека си запася ендър честа за всеки случай. И не мога да строя в замъка. Окей. Видях нещо. Аллах акбар, пауър. Добре, това е супер. Имаме TNT. Имаме бутони. Имаме TNT и бутони. Какво е по-хубаво от това? Да, знаете ли какво искам да направя в момента? Добре, не мога да разбера само откъде по дяволите идват тези сините. Нали? Уж запушихме всичко. Интересни са отборници имам. Явно някъде е останала някоя дупка или недозапушена. И естествено, защо да я запушват? Трябва да стоваря някъде тези всичките чаркове и искам да нападна противниковия отбор. Така ще ви ги стоваря ето тук тези всичките чаркове, които не са нужни в момента. И се отправим директно към фронта. Ако мога да се прокрадна през тези дупки и работи ето тук. На две сърца си. Ама тук. Аха, ще се нападаме ли? Моля. Как става това?
Това беше голяма излагация. Та, изглежда, че вече почти нямаме уидър. Остана на 200 хилт, което е супер малко спрямо моите разбирания за играта. Но тук ми трябва малко дърво, ще се скрадне това нещо. И уидъра не умира. Тежко умира. В момента имаме 144 хилт на уидъра. Положението е много тежко. Уидъра ни е на едва 109 хилт. И в момента трябва да направим един финален пуш, който да смъкне техния уидър на възможно е малко хилт. Ау, това болеше, това болеше, това болеше! Не, не! Ще се катера с печки. Holy moly, откъде дойде ти? Фак! По-добре да бягам. 75 хилт на уидъра. Добре, по-добре да умра всъщност. И да се разпална докато мога, защото изглежда, че нашия уидър умира. И това не е никак добре. 57 хилт. Амен, уидър. Амен, уидър. Имаме и човек от синия отбор, който стои там и гони всичките, дойде и трепи. Тепай, Брус Ли, удри, Брус Ли, холи, моли. Моля! Не, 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 не. Какво подявате става тук? Какво подявате става тук? Не, биваме тежко изтрепане. Биваме тежко изтрепане. Холи, шит. Мисля, че това беше всичко от нашата игра. Това беше пълна излагация. Не мога да си обясня как може да се изложим толкова тежко. Разбрах къде беше грешката на нашия отбор. Грешката на нашия отбор беше, че не започва всички дупки и както виждате тук синия отбор няма никой, който да пази самия уидър. Това е главно, защото никой не може да дойде до там. Тъй като те са се погрижили почти всички входове към самия уидър, да са запушени и буквално ни разбиха. Станахме 9 на, мисля, че 20 човека, да, виждате. Те са много повече от нашия отбор и имат уидър, което значи, че могат да се разпалмват за разлика от нас. Бяхме тежко пребити, тежко преплеснати от противникова отбор. И дами и господа, това ще бъде всичко за днешната игра на Megalos 2.0. Апдейтнате Megalos. Ако тази мини игра ви е харесала и искате още, знаете какво да направите, запалете този лайк бутон и за вас. Ще се видим следващия път. Чао!